And Very Mad, Краси Фараона представя най-новата продукция Модерно стайл. Готови ли сте? 1, 2, 3 Атака! Захова машина Краси Фараона Зараза Интересно. Да. Casa Bomba. Di Casa Bomba. Di Casa Bomba. Di Casa Bomba. Целият квартал съм събрал. Di Casa Bomba. Di Casa Bomba. Di Casa Bomba. Di Casa Bomba. Целият квартал. Зараза. Бонче, бонче, чупено пиронче, риба, штука, махай се от тука. Мамо, папе. Бонче, бонче, чупено пиронче, риба, штука, махай се от тука. Мамо, папе. Bomba. Di Casa Bomba. Di Casa Bomba. Di Casa Bomba. Di Casa Bomba. Целият квартал. Бонче, бонче, чупено пиронче, риба, штука, махай се от тука. Мамо, папе. Бонче, бонче, чупено пиронче, риба, штука, махай се от тука. Мамо, папе. Чики дики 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 чикита чикита чики дики дики чат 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 Very style, very style. Евала, ще правя на този, който се прави евала. На задната се нога, аз ще правя евала. За всички пустиняци шампиони евала. Парите, колите, жените евала. Ще правя на този, който се прави евала. На задната се нога, аз ще правя евала. За всички пустиняци шампиони евала. Парите, колите, жените. Айде, фараони! Yes.